Здравейте на всички, аз съм Нол Тенкс и добре дошли в новата поредичка Дълга страшна игричка, която идва в лицето на един фенмейд мод на Пенубра, като той е направен под енджина на Amnesia, който също реално е използван още преди това от Frictional Games в Пенумбра, така че това е един фенмейд мод на Пенумбра, който се казва Пенумбра Necrolog. И поради една или друга причина, аз не съм го забелязал преди няколко дни, една машинка ми писа във Facebook страницата, за което много благодаря, не мога да сетя в момента името му, но големи благодарности за това нещо, защото това нещо ме връща назад към Пенумбра, която е може би втората ми поредица, Black Plague. Но нека да не ви занимавам повече с приказки. Ами да започваме да се завърнем към типа хорор, който се случваше едно време. Беше много, много приятен. Доколкото знам, играта продължава историята след цялата Пенумбра серия. Аз съм играл само Black Plague, а те са три общо. Но само тя ми се стори интересна. And only you decide what to do with the story, considering so... Какво стана тук, е? Чувствам, че ще се забъркам много. Everyone can plan one step ahead, but it does not mean that everything happens the way you've predicted. I expected to find my father, to learn all his secrets, but I was too late. With my own hands, I killed all of my friends. I did not even get to see them. Only the annoying, duplicitous voice never left me. Always irritating the unhealed wounds of my soul. And finally, I found a way to destroy it. But even that was not the end. Dungate is the reason for everything that has happened to me. It showed me its world and started to trust me. But I betrayed it. It was yet another of my mistakes. Surviving all this miraculously didn't make me lose my mind, but now I feel like I'm going insane after all. Много съм се хайпнал, уважаеми зрители, защото нещо последно време всичките хорор игри, индита примерно, защото това все пак е някакъв фенмейд мод, са... Monkey, are you there? Това е този гласа, който не You finally woke up. You're brought a little surprise and I'm back in your head. I'll say you frankly, if I do something other than what you want, it isn't because I want to kill you. Yeah, I keep saying that you're too stupid to live because you're a brainless amoeba. But hey, think for yourself. If I wanted to kill you, I would do it as easy as I did with your blithering friend Swanson. Don't you forget that I'm in control of your senses? And now listen carefully. I am sick of sitting in your loggy head. Now I still prefer to go forward, not sit still. Go ahead, monkey. О, уважаеми зрители, направо настръхнах от спомени за Пенумбра. Така се явахме, нали? Майда. Not yet, I need to think. Окей. Хубавото нещо в този тип игрите. Това, което бях трябвало да кажа, че повечето тип игри, които играеме в последно време, са главно взети от идеята на Five Nights at Freddy's с някакви нощи, някакви часове, трябва да... Трябва да оцелея до не знам си колко часа. О, менюто е абсолютно същото. Имаме ноутбука. Добре. I'm losing blood, but I should be okay. Трябва да търсим батерии. Добре. Всичко е много приятно. Да. Тук обаче е съвсем друг типа игра. Много вероятно. Не знам колко страшен елемент ще има. Прикъв, че може и да има. Не
най-вероятно излиза, не искам да видя там какво е. Тук е много важно всичко да се внимава много. Страшните елементи не са толкова много, колкото напрежението и до голяма степен има и разни приятни пъзели. Ама това е абсолютно същото помещение. Това е абсолютно същото помещение от Black Plague. Чуйте само да видим тук, да не изпуснем нещо. Всичко трябва да се проверя, уважаеми зрители тук. Защото тук много малки неща са много важни. Какъв този звук, бе? Ооо! Има ли хора, които... които са гледали Black Plague, когато играх? Тук забърквахме... антидота. Трябваше да излея някакви неща. Black Plague, знаете ли, чакате да ви споделя. Black Plague се спомням с това, че буквално нямаше да мине играта, ако не бяха някакви хора, които ми бяха обяснили как да мине един момент. И спомням, че имаше даже някакъв момент, в който трябваше да пиша. Бях си извадил листа и си записвах някакви работи по време на записването на клипа. Мега скандална игра. Така че е много вероятно и тук да трябва да помагате. Така че не знам, ако има хора, които гледат Black Plague или поне, да, които са гледали когато съм я записвал, нека да напишат. Ако има хора, които са гледали в последствие, нека да кажат кога са гледали, дали им е харесал. Не знам, аз съм голям фен на Frictional Games. И между другото, този мод е специално препоръчен от Frictional Games, въпреки че не е направен от тях. И даже има някаква награда Mod of the Year. Тук не знам дали си спомнят, минавахме през тия канализации. Проверявам всичко много внимателно, защото винаги има много скрити неща в пенумбра и обикновено нищо не виждаме и после трябва да се връщаме и да търсим нещо, а много е кофти, когато се търсим някъде нещо и си мислиш, че си проверил всичко и си несигурен и си казваш, са взех ли го, не взех ли го, намерих ли го, не го ли намерих това, което ми трябва. А този тип игри са точно такива. Това лично на мен ми липсва последно време. Така че благодаря отново на тази машинка, която ми каза за този фен мод. Ами тук май ще трябва да излизаме. Ако тази врата се чувства. It's locked. I'm not sure. А добре, а компютъра? Сега може да цъкнем компютъра в началото на мир. Oh my god! I'm so glad you're alive! I didn't hear a word from you for a whole day. I'm so glad you're all right. Sorry, but I have to move constantly. That's why we haven't met yet. By the way, it turns out that I'm not infected. I left a note for you back then. It was so silly of me. I'm sorry. And yes, a notification from the main core of the shelter yesterday came on my computer. Well, on the computer which is near me. It appears that someone summoned some kind of expedition, and they're searching for survivors right now. They're sending a signal to all computers in the station, to people like me and you. Don't lose hope, and immediately move to them. So, I hope very much that we'll finally meet, and then I'm going to kiss you. Good luck. I'm sure it helped you before. Вярно, че играх преди години. You know, actually your eyes are not deceiving you. Either you believe me or not. Yes, I've played a little with you, but only at the very end. And if I did this at the beginning, we both wouldn't be here now, would we? So take my word for it. It is a great pleasure to see how you're suffering and writing in pain. But I don't want to disappear just because of your stupid monkey can understand simple jokes. Какво звук е? Защо се... защо се промениха така нещата? Мога ли да изля... това не беше ли една врата? Остава тук, бе.
Уважаеми зрители, нещо исках да ви кажа, но си забравих мисълта, защото се заслушах в това, което той ми каза. Както и да е, много съм хайпнат за... My head keeps spinning. Where did Clarence... Да! Тази... играх преди доста време играта, но тази... Ня ли убихме? Тя беше някаква наша колежка. Беше заразена. Let's play. You find the way without my help, and I'll give you a shiny penny. Ех, майко! На мен не ми се тръгва... по тия пътища, уважаеми зрители. Я да видим. Без фенерче ще станат ли работите? Да... Някой идва ли, бе? Точно това ще да кажа, че не знам до каква доза е хорор елемента в този фен-мейд мод, но аз вече настръхнах предостатъчно. Постава тук, а? Уважаеми зрители, много филм. Какви сте светлини? Какво става? Ле-ле-ле, как изведнъж ме погълна играта. Добре. Нека да се разходим на някъде. Въпреки, че нямам изобщо идея къде се намираме, но това определено е мястото, което бяхме на края на Penumbra Black Plague. Така че нека да се разходим и да разгледаме. Ходиме по края, за може да... евентуално да направим кръг на цялата обстановка. Чакайте сега тук. Пише ли къде сме? Сайан Суин Кей. Чакайте, че тия звук. Дали това е нарочно май направено? Мали, какво стана тука, бе? Какво става тука, бе? Има ли изрод или няма изрод? Направо съм настръхнал като жаба. Там излезнахме. От т.е. почти сме направили пълния кръг. Добре. Искате ли да влезнем тук? По-добрия въпрос. Можем ли да влезнем тук? Въздава тук, бе. Файмше ли го преди? Познато ми изглежда. Не изглежда като да има нещо, което може да свърши работа. Тия звуци са прекалено напрягащи. Камо ли ако нещо се появи? Я да си влезе аз тук, бе. Я аз тук малко да си се затворя. Тук ми изглежда като някакво място, което ще свършиме някаква работа. Или обжавам издигнали, така съм се напрегнал, така съм настръхнал, че ако Адриана от някъде се появи, тук може да стане нещо скандално пред вас. Нещо скандално може да се случи. Дизел дженерец. Surprisingly it still works. Добре, също това явно работи, значи може би нищо не трябва да правим тук. Някакъв дизел в генератор. Защо се е верно зазидал вътре, бе? Пичага, всичко наред ли, бе? Защо се зазидваме, бе? Това не мога да го взема, нали? Добре, изглежда, че тук... няма нищо, което да ми трябва. Виж, тук отново има някаква стена странна. Маля тук, защо е толкова широко, бе? Ле-ле, къде сме ние? Тук какво става?
Уважаеми зрители, върнах се в добрите стари времена, много съм... какво е това? Па някакво куче, не куче май. Някакво нещо, което... Евентуално е куче, ама само куче, не е печаги. Не мисля, че тук мога да се кача. При тия игри тия неща не стават по този начин. Всички ни се иска да се качиме, ама няма как да стане. Влизаме тук, маля. Какво беше това куче? Тук има сейфче. Добре. Влизам си тук като жаба. Колко батерия ми имаме, защото има супер малко батерия, я? Дайте да намерим някакви батерийки. Ще слушаме дискотека ли? Ева се, ева. Хайпа е истински, уважаеми зрители. Играеме игричка, която ме връща много назад. Остава тука, бе. I've seen this picture before. Има някакъв кенеф, бе? Всичко е. Добре дошли в кенеф на тази игра. Няма нищо, бе. Добре, защо Кенев подсвирква? Нямам отговор на този въпрос, защото ще си взехме някаква кисетка. It has the Saint Alford номер 5. Добре, мисля, че историята ни в това помещение свършва. Само да не се появи някакво куче тук. Добре, бе, защо ме тролват постоянно, бе? Защо ме тролват? Има ли някой тука, бе? Тук сме отваряли някакви врати. Дайте да отварям още врати тогава. Ех, майко. Къде сме? Естествено, че е заключен. Много е напрягащо, уважаеми зрители. Тук влизал ли съм? Тук определено не съм влизал. А тук е? Какво става? It seems that the law was built to stop something or someone. Тия тук определено се заситвали нещо. Леле, дали няма да има някакви страшни изверги тук? Някакви страшни изверги да ни преследват? А добре бе, а тук е това? Моля... Аз май мога да падна. Дали няма да умра? Аз се е скоро. What are you up to? If you don't care about your own life, think about mine. Какво не мога да слезнем? Тук има друга врата. Много е важно да влезнем във всички врати. Защото 100% има 1 милион неща. Какво е това място, бе? Остава друго. Всичко е рекли, бе. Леле, аз нямам батерии. Спираме фенера. А то ние сами по себе си излучваме някаква сина светлина. Може би главният герой от Левски. А, тук има нещо ли? Или просто пипаме футиола? Пипащия футиоли 2016, ли? Добре. Значи има още места, където не сме били.
трябва да се просхо... Трябва да се просходим малко. За да свикнем хубаво с обстановката. Тук вече бяхме. Определено бяхме тук. Колко врати не сме отворили? Така, от тук тръгнахме. Само тук не съм бил печай. Батерионе! Чакай сега да видим какво става. Що се чу как някой затвори вратата? Леле. Няма ли да се намериме нещо, което да ми подскаже? Какво правим? Къде трябва да отидем? Явно не сме готови още за намирането на това нещо. Така и тук сме били. А ние тук дохме. Тук бяхме, нали? Да, в безмислената стая. Така. Тук бяхме. Сигурни ли сме, че няма нещо тук, което да вземем? Какъв друг вариант? Има ли нещо още, което да мога да издърпаме тук? Малите, колко... Много е напрягащо всичко. Нали няма да изкочи някакво куче? Абе, чакай! Аз тук не съм минал! Обаче си спомням как съм минал тук в Black Plague. Малко, бе. Ние не беше ли точно това стаята, в която убихме тая? И тук имаше една... Тая врата беше заключена, трябваше да търсим някакъв ключ. Чакай, бе, тя точно... Да, ама това не е тази. Това е някакъв... някакъв изрод. Тоест е най-вероятно тия феновете, които са направили тоя мод, са искали да... Не искам да задам такива въпроси дори. Са искали да развият историята по друг начин. Спомням се, че тук беше голям зор между другото. Тук се отваряше нещо... Да, това се дигаше нагоре. После това го пусках и така я убих. Реално. Добре. Все още нищо не сме намерили, освен тази касетка. Някакъв плеер. Имаме ли да си пъснем касетката всъщност тук? Ей, тук може би. Имаме някакви микроскопи. В смисъл е това. А това не знам какво е. Че е глава. Ууу, че е къв куце. Добре, ние няма ли някога да намерим нещо в тази игра? Освен да сейвне. Им чувствам, че пропускам нещо. Но може би всичко е в правилната посока. Не смешно, че не изпускаме. То пакет изглежда малко странно, ама не е нищо не е. Тука. А кенефа? Туалетна
гърци, някой трябва ли му? Само той ли така и тия не ми трябва? Право сменим гащи. Добре. Това може би си го направили... Не знам всъщност. Не намерих нищо вътре. Може би си го направили просто само заради феновете на... На пеннумера. Да пресъздадат... Тук определено... А то ние от тук влезнахме в цялата схема. Това нещо, дали не мога да пробваме да слезнем там, а? Чакайте само. Е, от тук реално слезнахме надолу в Black Plague. И от тук започна един вид край на играта. В смисъл, да, може би последните няколко епизода бяха ето. Тук слизахме надолу и стана скандалче. Добре. Реално имаме въже с кука, което може да издържи тежък товар. Къде си бе, Фенер? Не ме плашиш вече, брат. Не беше тука, нали? Не беше тука. Къде беше това? Готиното е, че тук мога да тичам като жаба, без да се изморявам. Къде беше това място, бе? Ние тук тръгнахме наляво. И тук някъде го намерихме, а? Или пак се върти в кръг. Виж, също ще го намеря. Харесва ми обаче, че мисля да се върнем там, откъде тръгнахме, нали? Да. Въртиме се здраво в кръг. Нищо, щом се въртиме? Не, всъщност, тук беше dead end. Щом се въртиме в кръг, дайте да се върнем. Се пък поръба, ще излезе на другата страна. Тук? Да. Тук беше тази стена, която така... Ето го мястото. Ех, майко! Това ни отне почти половин час. Много съм хайпнат вече. Какво става тук? Аз мисля, че от тук скачваме и слизаме на някъде в снега, а ние просто слизаме на долния етаж ли, бе? И долния етаж изглежда прекалено забъркан. Прекалено забъркан. И стисте ли тук, бе? Ние... Отне ни половин час да отидем от едната страна на тази врата, на тази стена на другата страна. Добре. Всичко е наред. Тоест, това е долният етаж, който преди някаква причина е бил зазидан. Което всъщност никак не ми харесва. Остава добро. Канализацийки някакви. Къде си забъркахме? Уважаеми зрители, много е широко тук, но намираме някаква врата. Винаги много ме притеснява. Когато е много широко. Защото много трудно почвам да се ориентирам. Дали се движим в правилната посока? It's getting deeper and deeper. At some moment I start to think that this facility is endless. My hope began to fade. I found myself where I've never been before. Whatever awaits me, there remains to be seen. Да, реално тук вече са някакви най-вероятно някакви нови места, които са направили тези фенове на Пенумбра. Места, които не са ги изкопирали от самата игра.
Мале, тук, тук ми се видя, че има някой до вратата и направи се тръпа. Така. Надявам се скоро да намерим някакво място за сейфче. Но за сега съм много доволен. Това, което виждам. Вратата е спраска. Whatever I press the radio still doesn't work. Нещо се записахме обаче. I wonder if I could repair the radio. Will I be able to get in touch with someone? Тоест, това ни е следващата задача, да оправим радиото. Soldering iron. Soldering iron is a handheld tool. Handheld tool. Use it for heating and melting. А това е като паялник? Нещо такова? Розин. Това е така смола дървесна, предполагам. Тия неща мога да ги... Not quite right. Добре. Първо започваме. Това менгеменце мога ли да правим нещо с него? Защото в нези имаше схеми с менгеменцата. Това вратата ли беше или някой изквича като жаба тук и ще падна от стола всеки момент? Си верионен жен. Сейвам. Уважаеми зрители, това ще бъде всичко за първия епизод на Пенумбра Некролог. Завършваме се в доброто старо време. За мен е огромно удоволствие, надявам се и за вас. Ако е ви харесало видеото, не забравяйте да го харесате. Ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това е всичко от мен. Чао.